Аз искам сърдечно благодаря на всички за топлото отношение и едва ли има друг такъв щастливец като мен, който на лятна академия с десетки хора, които са музиканти, да му пеят толкова чисто и приятно. Така че поздравления за всички, от сърце ви благодаря. Нека да пожелаем на тия млади хора просто нови хоризонти, защото аз ги виждам много израснали от миналата година, поне от тях да участват редовно. Радвам се, че има и нови, радвам се, че има и от Пиринския край участници в тази ансамбъл, тъй като аз съм родена ето тук, от другата страна на реката, на родилния дом, майка ми може да разкаже по-много. И планувано е било да съм момче, но сега днеска ми се обади един колега